destiny for body. Next, for body, they look Трошка поставити. На наша скромна трапеза спада постріла шпія. А я з мота небеса спада мечту і мене. От і я за ту понімаю, що краху першого дня, а я до нас осі. А пашената мапу я помирство і грає такі вони маленькі пам'яті. Идат ни
вид ножицата, да видим по нещо носа. Леви ножица си е много. Браво, браво. Турете на паралията да ядеме, че е много студено. Напалим огъня и да играме луро. Абе, вие си ядете като гладни. То ем студ, ем глад. Яш би сливи, на мен богача. Айде, сега да рушнете яйцата. Иди, бабо, ти ли ще палиш конеца ли я? Ти паля, ти пали може да се ходиш. Кибрид да не пали, ухладна. Ти ръцете търпено, сгодиш с момента, не лаша. Подоробна ще е годината, виж колко изкрици има, колко изкрици, толкова жлатици от твоята пасва и толкова вино в бурятата да има. Айде сега да изиграме на лоро, да нарипнем огън, че ще дойдат.